Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Far Cry Primal и продължаваме с нашето развитие. Да видим, имаме ли нещо в Reward Stash, понеже последен път мисля, че забравих да проверя. Да, тук има някакви неща. Фу, това ми е фу. Пръчки нямаме. Камъни, такива прости. Това е флин ден, не камъни. Имаме такава бала. Еми, няма какво друго да вземам. Така, да видим сега нашата великолепна карта, да отбележиме ето това. Така, опа. Бързо! Бързо им помогнаме! Бързо, докато не са се махнали. О, Боже! Алелуя! О-хо-хо! Така. Това беше епичен джумп. Така. Ако можеш да излезеш, тук ще бъде готино. Плиз. Хедшот. Хедшотс. Ох, тия свалят сериозно! Боже, не ги виждам. Опасна работа сте, знаете ли? Товари такива! Опасна работа сте вие! Къде? Така. И те брите убиха, бе. О, ще взема пера. Ами, ви трябва сте тука. Я. What? Мисля, че има хора за освобождаване. Аз изобщо не погледнах какво точно беше. Добре, искам си все пак стрелите. Така, тук има труп. Вземаме. Така от тебе взехме ли я? Нямам идея, така. Прекрасно, имаме 10 стрели само. Ами, някъде тук няма ли такова? Момент сега да си маркирам обаче това другото. Ето това, трябва да дойдем на тука. Което значи нататък трябва да вървиме. А, ето ти такова. Тъкно, обръщам се нататък и веднага пръчки. Така, да ги правим директно на стрели. Че нямаме кой знае колко. Ей, там има. Това е наш. Hello, my friend. Дай някоя стрела, бе. Гледам, имаш много. Трябва обаче да слезна и оттам, че... Тук най-ново си щупа нещо. Така, слайд. Още... Дърво, тук е много пасо сега. Чувам вълци. И нападаме вълк. А не, това не е вълк. Ония малките гадинки. Дето си още не мога да ги опитума. Оцелихте обаче, да, умря. Пропуснахте, браво. А, rest in peace. Не! Не исках излишни ядове, ама... Не, какво ще ме... Той искаше с някаква отровна стрела да ме стреля. Това ще да боли много. Така. Ти обаче стават все по-трудни, което... така. Не ми харесва никак даже. Така. Ето го мястото. Talk to you, man. Кое е старето да мап меню? Come to the camp, we spear them. Чай са, отбеляза ли ми се нещо на картата или не? Mm.
Какво? Защо? Ох, тя са ми толкова объркани. Добре, взехме. Така, скилс, имаме някакви, ама нищо не мога да лърнеме. Вирджите, махнете ги тях, мапа ми трябва. Защото объркахме нещо. Ох, това съм го забрал да го мина. Тук това също трябва да се върнем някой път. Кейв мишън. Дайте да захванеме това, че с това нещо не стана нищо. Ама тук сега не мога да скачим ли бе? А, дърво, добре. Трябва да внимателен тук. О боже, това ми се стори, че... Чакайте, тук има дърво. Така. Защо имам чувство, че тука... О боже, бизони. Или каквито сте там. Защо ми се струва, че сте... Зли. Така, мисля, че трябваше... Нещо трябваше да убия, обаче аз изобщо не погледнах какво беше. Така. Ами, може да ми се пробваме следващия път, не следващия път, а и сякът се върнем от тук, ако от тук изобщо може да се качиме. Има ли шанс тук да се качиме или единствения начин от другата страна? Пътеката е единствено там, добре. Дайте това място тогава. Тъкмо ще отворим малко картата. Следващия път с Fast Travel ще обереме тези места, дето не сме нали, минали някакви мисли и такива за анлокване. Тук пък какво правят нашите колд? Surviving the cold. Да, това като мисля, че трябва да хода до някакъв кемпфайер. Братя, кажете ми къде има кемпфайер, ако не е тайна. Момент са. До това място обаче си нямам идея как мога да скача. Че това ми сочи нататък нещо. Така. Location discovered. Тук обаче става много cold. Я дайте да се връщаме. Да, си имам много време обаче. То си ходи съвсем нормално, аз тук ще замръзвам, нали? Това е тъпо малко. Спускаме се надолу. А така, затопляхме се. Така, това място. Black Rock, добре. Easy kill. Ще се възползвам като мога. Ще имам обаче само хилове, за да мога да си връщам след това. What? Змия ли чувам? Добре. Взехме си стреличката. Тук навярно няма нищо друго. Така, кемпфайер. Да ходим да го отключиме. Да гледам за разни простотийки. Кемпфайер дискар. Чайте вас, още не съм скачил даже. Тук даже няма да мога да скача. Интересна работа. Добре, ама защо няма някакви пътеки? Тук имаме някаква мисия. Дайте наистина вече да захванем някаква мисия, защото... Чакайте това да го взема. Пръчки. Опа. Така, да имаме за изпът. 10, супер, о, още. Да се надяваме, че няма да е фул. Още 3, супер, и още имаме. Леле, тук е рай за тия пръчки. И още 3. Това какво трябва да е? Значи, Unramorious have been hunting Winja near their homes. Take out the Tam Dudem leader, then search the body. Bonus XP for stealth.
Приемаме. Reach the location. Така. Четири! А не чай това друго. Добре, full of these items. 16 мога да имам. Предполагам, че са тук. Да, както и предположих. Ей, там има един. Проблема е, че пещера... И като е пещера... Как да остана незабелязан? Ето, видяха ме! Момент. Видяха ме, просто да убиме. С G. Опа. Защо си тука, бе? Защо си умряло? Или какво си там? Така. Те с къде са? Изяш го! Така, момент трябва да се кача нагоре. Така, следвам те, кучо. Там е тялото, което трябва да пребъркам или каквото там трябваше да направя. Кучо! Дай си ми стрелата. Лягай. Free the area or kill the enemies. Kill the enemies. Къде е тоя? Кучо, идвай с мене. Премазах се. Трябва да си вътре. Headshot! Success! А така, това беше cool. Тук е нещо по-интересно. Нещо по-интересно. Куче, варате на храня, бе. Ела. Дръж. А така. Еми, вече може да си ходиш. Благодаря ни, че за хелпа. Така. Стреличка тук, стреличка там. Преминаваме на това място, което е доста близичко друг път. За какво ми пише 87? What? Какво е това там място, бе? Уинджер Рескю. Не, съжалявам. Искам да си ходна нататък. Какво да ги правя? Ще умрат просто. Жалко, че не мога да се движа по-бързо. Пръчки. О боже, чувам някакви изроди, надявам се да не са от ние, че... Фу, оле боже, това го отрязах. Много тъпо. Изгубих само ценните пръчки. What the fuck?
Викам си, каква е тази змия, бе? Оооо, това беше прав в главата ми, усетих го. Куче, ама защо не ми помогнеш? Край. Не, ще умра! А, не, не, няма да умра, бе. Ама ще почна да ви ръгам! Че даже ми писва! Да си хъба стрелите! Маймуни такива! Разчепатени! Скъбих всичките си стрели почти. Даже повечето! Гледайте, не ми останаха, даже не мога да си го направя фул. Маймуни в играта. Дискотека! Така, тук има някаква изи... О, има някакъв... О, това може се на... А! Абе, аз мислих, че тука са наши, бе! Браво! Уга-буга! Уга-буга в дума ти, буга! Кул! Изгори! Уджа-уджа, сега ще ти кажа кой е уджа-уджа! Дай хел, бич! Айде! Оу! Fast travel, може би? Да. Би трябвало да бъде. Така, я видиме. Да, отвори ми се. Fast travel! Горе. Така. Не съм виновен аз. Нямаме тука. Съжалявам, ама мене ме няма. И това може си... Пали? Хора! Съжалявам наистина. Сега пак какво ще ме види? Това моля да го надо... Не, защо не мога да го използвам сега? What? Защо? Искам... Искам да вия с това чудо! Не, не ми дава. Ева ти фела. Защо? Преди ми даваше. Чайте, тук имаше още някъде. Още едно такова. Не, няма го сега. Еми шанс, ядви ме. Наш. Добре, какво ще ме види тука, бе? О боже, нямам никаква идея. Така, ядаме картата. Еми, доста добре. Предвижваме се нататък. Горе да отучваме неща. Сега после трябва това, после трябва това. И така. Хората, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така харесал, го задете в един коментар. И се абонирайте за моят канал. Зърваме си те всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!